Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Това е посвета на Здравец сутринта. Аз съм Роман Йовчев. Здравейте! Част от фермерите продължават с протестите и днес. Блокадите остават, защото не са удовлетворени от споразуменията, които техни колеги направиха с правителството. Искат и оставката на земеделския министър Кирил Вътев. Репортерът ни Зорница Илиева е край Поликраище. Пътят там ще бъде затворен отново. От кога и до кога? Отговорът сега от Зорница. Добро утро от Великотърновското село Поликраище. Наистина е така, както обещаха в началото на седмицата протестиращите земеделци. Затвориха за повече от 4 часа този главен път Русе-Свиленград, една трансгранична магистрала. Създаде се доста сериозно напрежение, тогава и километрични опашки от Русе до тук. Както обещаха на следващия ден, оставиха тежката техника. Тя и в момента стои в знак на протест на пътя. А сега се връщат в третия ден от протестите тази седмица. Се връщат тук, за да затворят в 10:30 отново пътя. Категорични са, че ще спират единствено и само тежкотоварните автомобили и тировете от Украина, защото това е техния път на влизане в България, но няма да затормозяват излишно леките автомобили, които поетапно ще бъдат пропускани. Има и обходни пътища, така че всички, които днес ще пътуват по този път между 10:30 и 13 часа, имайте предвид, че вероятно ще бъдете забавени, но има вариант да продължите пътя си. Зорница Илиева за предстоящия протест на земеделците край Поликраище. Единият от двамата общински служители от Варна, които бяха заловени с подкуп, е освободен от ареста. Това каза заместник кмета на община Варна Илия Коев. Те бяха хванати по време на получаване на подкуп от 4000 лева. Задържаните са мъж и жена от различни общински звена. Инспектор от отдел строителен контрол и юристка. Сигналът срещу тях е получен в регионалното бюро на дирекция борба с организираната престъпност във Варна. В момента тече и вътрешна проверка в общината. Въпросният служител е временно отстранен от работа и оставяме органите да си свършат работата. Задържаният служител е от 2 години, а другият от по-дълго време тук. Външният министър на Обединеното кралство Дейвид Камерън пристига у нас по покана на Мария Габриел. Той ще проведе срещи с премиера Николай Денков и вице-премиера. Очаква се по време на разговорите да бъдат дискутирани теми от двустранен интерес, не само в сферата на икономиката. Камерън е бив премиер на Великобритания, поста външен министър заема от ноември миналата година. Очаква се след срещата с представители на българското правителство да бъдат направени кратки изявления пред медиите. Войната в Близкия изток. ООН предупреди, че сухопътна операция в Рафа, най-южния град в ивицата Газа, може да доведе до клане. Това заяви Мартин Грифитс, заместник генерален секретар на ООН по хуманитарните въпроси. В Рафа има близо 1,5 милиона палестинци, които са избягали от военните действия във вътрешността на Газа. Въпреки призивите на международната общност, Тел-Авив да не атакува града, подготовката за операция продължава. Израелската армия показа кадри, на които твърди, че се вижда лидерът на Хамас Яхия Синуар. Видеото е заснето в тунел в град Хан Юнис през октомври, твърди Тел-Авив. Независимо потвърждение къде са заснети кадрите и кой на тях няма. Поредният кръг преговори за примирие в Газа приключиха без успех. Вашингтон проверява дали Израел спазва международното хуманитарно право при използването на американски оръжия в Газа, каза говорител на Държавния департамент. Камерата на представителите, контролирана от републиканците, гласува отстраняването от длъжност на министъра на вътрешната сигурност Алехандро Майоркас, назначен от президента Джо Байден. Републиканците обвиняват Майоркас, че политиките му в областта на имиграцията са много слаби и са довели до наплив на нелегални имигранти по американо-мексиканската граница. За импичмент гласуваха 214 конгресмени, против 213. Това е първият случай от близо 150 години насам, в който американски министър е подложен на импичмент, коментират експерти. Сега казусът ще бъде гласуван в Сената, който се контролира от демократите и вероятно министърът ще бъде върнат на поста. Absolutely clear. We are working.
Още новини ще откриете на сайта ни bnetnews.bg. Хубав ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.